Борисов и сега ще направя Ice Bucket Challenge за моя приятел Явор, който ме предизвика, ето и клип. Предизвиквам Боби на Ice Bucket Challenge. Да, направихме всичко. Сега ще пусна клип малко от как пълнихме водата. Да се пусне. Пускай! Добре, ето сега почвам да го правя. Моя приятел Дени ще почне... Що да каза, ще се мре, бе? Ще се мре. Моя приятел Дени ще почне да брои от 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Да не намокра камерата. 2, 1, ще се мре. Добре, сега ще предизвикам трима да направят Ice Bucket Challenge. Забравих да кажа, сложих лед, но той се разтопи. Какво? Ще предизвикам трима да направят Ice Bucket Challenge. Станислав Йорданов, Николай Петров и Петър Мицев. Те тримата са се абонирали за мене, така че ще ми видят клипа и ще го направят. Това беше от мене Боби 10 Борисов и ще се видим как. Добре, това тук трябва ли да свети като... Дай. Това трябва ли да свети тук като... Това не трябваше ли да свети тук като сме го снимали? Не казвай, че все пак ще трябва да го правя. Гадост, дай.